Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5 мини игри. Преди да започна, искам да ви кажа само, че бях адски голям кръг в този клип и искам само да видите колко пъти стигнах до финала и всеки път какво се случваше на финала. Все пак, ако искате още такива мини игри, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и разбира се, ако сте нов в канала, може да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така днес от 16.00 съм на жива в Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5 паркур, след което ще играем ролплей и разбира се, за финална вечерта ще има мини игри на живо. Линк към Facebook страницата ми долу в описанието, а сега приятно гледане. Аз съм напрегнат още преди да сме започнали, човек. Айде! Иванчо и монстъра. Не! Не! Далеч! Тая бомба шо ходи зад мене, бе? Кака мутри? Я се разкарай. Добре. Не! Дадоха я на рейсера и дитела. Айде, турбото! Този майдва насам. Отказа се, JBL-а. Мале, напрегнат съм брутално много. Умирам. Чакай! Бягай на другата страна. Монстъра потъна. Брат, защо? Мисля, че няма да тръгне на най-натам, братле. Аз съм бомба. Не, аз си мисля, аз на мен мисля. Я бой! Аз някога тебе в отрастия дадох. Знам, аз те гледах, аз съм причинял да пиша сам. Аз съм там като кой не аз съм. Дишаме! Ще се отказвам. Окей, аре. Не, монстъре, не дей! Стигаме, не бе, стигаме. Аз лепна. Ох, садър, че мръсно! Айде. Тук сме се събрали доста хора. И бомбата разбира се, че ще бъде зад мен! А така, фъзи. А така! Да те шибам! Добре, Деймара и шибах! Напрегнах се! Турбо, ти жив ли си, бе, гад? Опитва се да се измъкнеш, ми се струва! Бум! О! Не съм! Айде! Добре! Давай! Йес! Двете бомби от другата страна, айде! Турбо, ти сега да, дори да я дадеш! Добре. Това ми хареса. Прекрасно. Мегата насам ли е тръгнал? Не, фъзи! Този не ме видя. Идеално. Как беше Rockstar Verified тук, бе? Не знам, ти не ми го каза така. Бум. Ес, не съм бомба. Съжалявам, не и днес. Виж какво направиха. Сега ще умрат. Тъй ме. Лаундбрик. Шестнайца плюс един обаче, гледа интересно. Не. Виж ги сега. Не! Виж го. Вързи я мръсна. Аз
да видим сега кой е взел най-тежкото. Има някой с ладичката. JBL-а. Много е супер даймонд ли, бе? Да, аз не го търсех. Айде! И аз умрех. Добре, такито е добър. Не ме бие, брал таки, не си много. Умрех. Ето я, кака мутри. О, таскито ме изяде. Мене той не ме биеше. Не, Василе, защо бе, брат? Може да ми направи? Е, не, бях застанал по такъв начин, че нямаше как да ти дам... Айде, взимай, взимай буста. Кака мутри! Палай! Имаш лайотбрик отзад. Ела тук, лайот. Мудри! Леле, той е много тежък, бе! Той е с тая армърт корумата ли е? Кво е? Не, какво ме свети. Спечели! Ай, бутай го отзад! Бутай Васе! Той ще избута, ще избута! Еми нямаше на къде! Нямаше на къде, аз бях застанал на кълъч! Басе, басе! Опа, къде си ме? А, ти ли си с това нещо? Как мога да вземеш толкова грозно нещо? Свингър? Да! Не се свингвам! Не, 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 свингнаха ме! Свингнаха ме! Добре! Не! Чакай, не бързам, не бързам! Вече трябва да бързам! Добре, супер. Оцелях първата вълна. После като стане малко по-бързо е по-добре. Ей, не го оцелих. Няма ли го бута? Ох, ох, ох. Чакай, че... Айде са на тая там страна. Гледай са, Иван! Лети! Изнесе ли го? Да! Така тежко го изпомпах. Лошо му стана на гуркия. Да, да, да. Сега сме на... А, настрани сме. О, нутри не дей! Ох, трябва да се дърпа в центъра. Лоши хора! Добре, мерси. Васе! Е, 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 какво да направя? Какво да направя? Съжалявам! Поне ме споменал в стрима му. Да, да, да. Предполагам. Ще ме пусат по новините, българин уби известен ютубър. Не! Как успя да издрапаш, бе? Е, що го пише при положение, че това е целта? Стой! Блокирай го. Е, ми опитах, ама... Ме ме страх... Не, какво става, бе? Земетресение! Куботресение! Куботресение, да. Давай, той ще блокира, да, ще блокира! Да. Няма, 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 ще издра... Не! Блокирате. Твърде бързо, твърде бързо. Блокирате. Демит! Поне успях да изкарам кой? Иван Джейбров. Какво направи? Обърнах си яденето. Ааа, не! Майко! Е, сега вече ще му трепат. Ако до зараме от... не съм му трепал, е, сега вече ще му трепат. Започваме! Аваланч! Е, не! Такава кочина направих. Късмет е над всичко. Айде! Кой ме блъсна да му...
Нали знаеш, за да го спечелиш, трябва да стигнеш първи без да умираш. Ау! Е, не де! О! Опа! Добре, правиме го. Айде! Така. Не, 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 не! Колко пъти умря ти, Турбо? Нутри финишира! Браво! Тя умряла сигурно по-малко пъти от мен. Брофито е пред мен. Той умря обаче. Смазаха го! Майко! Добре. Стигнах до първия буст. А този аваланч нещо не ми връзва. Да. Е, това е много лошо. Много лошо! Давай, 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 давай. Айде, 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 айде. Дай, тази кола, ако беше излезнала от земята и да ме беше убила, щях да щупля нещо. Айде, джи-джи. Не бе. Аз го минах. О, аз след това лефтвам. Стига, бе. А, няма стига. А, не, още едно ще изиграй. Те сега всъщност ще изборим всичките... Хе-хе! И после пак на ново всичките. Да, но с повече хора. Не, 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 не. Не, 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 не. Чакай, че... Опа! Мрете, мрете, мрете! А, така. Погази ви топката. И тебе ли те сгази? Не, не, не успя. О, JBL се забив нея. Олелей! Не, не! Той път не ти прости. Не. А! Не! Аз! Срещу Мега! Създателят на това нещо! Срещу Мегата, давай! Умри! Давай, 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 давай! Къде е? Yes! Умря! Yes! Айде! Ама що не свършва? Ей! Крашна? Свърши, свърши. Моля! Мегата е последния? На мене ми крашна! Да, да. Реджуваме го обратно. Аз като ви казвам, че нямам късмет. До някъде се радвам, че това мъчение свърши, до някъде не, защото сам се прокълнах накрая. Казах, че ще изляза след това. Щях да го спечеля и сървъра не крашна, по-скоро ме кикна. Не знам защо, но няма значение. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така и към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че бяхте. Бай-бай!